Днес футболистите Ворил Димитър Илиев ще търсят реванш срещу Мастер Бургас, а също времено ще се опитат да прекъснат черната серия, която ги налегна в последните 3 срещи на отбора. Сега чудесна атака и гол още в 30-та секунда на двобоя. При първата атака Асенец успява да бележи гол от Шабанов Спанов и голмастер на Асенец. Успява бързо крило на Асенец да се възползва от чудесен пас и Дживано за Асенец. 30 секунди на двобоя. Резултат вече открит. При първи удар срещу вратаря Нотев Асенец успя да отбележи гол. Чудесно начало за Асенец. Много бързо се разви тази атака и още от съблекаването домакините успяха да победят. Голмайстор Шабан Османов. Първа минута за протокола, но това може би е най-бързо вкарания гол на стадион Шипка от дълги години насам. Толкова бърз гол Асеновец не беше отбелязвал. Поне последните 10-15 години, аз не си спомням. Попадение още в 12 секунда на двобоя. Асеновец открива резултата. Голмайстор Шабан Османов. Чудесно се разви тази атака за домакините и така те успяха да организират първата си опасна и голова атака срещу вратаря Нотев. Ето и състава на гостите от Мастер Бургас. На вратата с номер 88 Свилен Нотев. Пред него Кирил Маринов с номер 5, с номер 16 Петър Алексиев, с номер 3 Стоян Ненов, с номер 6 Стоян Мантаров, Георги Калуянов с номер 8, Динко Дерменджиев с номер 14, с фамилник на една от легендите българския футбол. Динко Дерменджиев, с номер 21 Антони Иванов, с номер 11 Симеон Златев, с номер 22 Пламен Димитров и с номер 25 на терена като титуляр започна в днесната среща за Мастер Райчо Раев. Това са 11-те, които старещия рода на Мастер Нено Ненов избрал да започне днешния двубой. Сега Шабан Османов, голмастер Асеновец се бори средата на игрището. От крайната му бе топката. Атака за Мастер. Много силни физически са футболистите на бургаския тим. Шут с далечно разстояние. Доста неточно и несериозно беше това отиграване на играч с номер 14 Динко Дерменджиев. Това отиграване е нищо общо с неговия фамилник и легенда на българския футбол. Легенда на полския Ботев Динко Дерменджиев. За Асеновец познат състав на игрището с номер 12 вратар Дамян Кадиев. Пред него в отсъствието на неказания Бахри Шакир. По десния фланг на защита ще оперира Джунейт Зунов с номер 7. Централна двойна защитник с номер 4 Йордан Жаров. С номер 13 Йордан Ковачев. С номер 11 по левия фланг на защитата на Асеновец. Като бек ще оперира Светли Асенов. Пред тях Керим Ходжа с номер 6 опорен халф. Ще му партнира Борислав Караматев с номер 20, опитния халф на Асеновец, разиграващ полузащитник. В нападението на Асеновец в първи позиции ще видим капитана Веселин Филипов с номер 10, с номер 8 голмайстора на тима в днешната среща Шабан Османов, с номер 17 Станимир Ковачев и с номер 9 титулярният централен нападател за Асеновец Реджеп Халил. Здрава битка в центъра на игрището. Сега Йордан Ковачев търси също подаване да изведе Реджеп Халил. Неуспешно справяха се играща на Мастер. Кирил Маринов. Подаване. По десен факт на нападението на Мастер. Там Светли Асенов се бори с съперник от бургаския тим. Йордан Ковачев към Шабан Османов. Фолиран бе в гръб Шабан Османов. Опита се да даде авантаж главния рефер. Но все пак играта е спряна, за да може доктор Штинков да окаже лекарска помощ на голмайстора на Асеновец Шабан Османов.
Подновена играта. Светли Осънов. Маринов изчиства. Опит за контрадействие от страна на Мастер. Сега Дерменджиев. Извежда подаване към Райчо Раев. Там Йордан Ковачев се бори и топка в полза на Съновец. Това е категоричното решение на реферите. Шибан Османов получи лекарска помощ доктор Штинков и вече е готов да се присъедини към своите отборници. Изключително важен играч в схемата на Съновец Шибан Османов. Често той бележи решаващи голове за своя отбор. Много бърз футболист, напорист, труден за спиране Шибан Османов. Доста често е и фаулиран. Сега Ковачев, далеч напред към Реджеп Халил. Нотев сигурно лови. Свилен Нотев и вратаря на Съновец Замен Кадиев са два от проектонационалите на аматьорския национален отбор на България по футбол. Нотев в момента е титуляр, а Демян Кадиев е един от неговите заместници. Така че виждаме и двама национали на България, кара и в аматьорския национален отбор. Сега Веселин Филипов игра с ръка, спиране на голова атака беше това. Наистина, от страна на капитана на Мастер. Стоян Ненов. Неволно игра Ненов с топката, затова не бе декориран с жълт картон. Все пак нова опасност в полза на Съновец. Ще има възможност Станимир Ковачев да центрира в наказателното поле, където са и Жаров, и Дан Ковачев. Двамата снажни централни защитници на Съновец, плюс Реджеп Халил, който също има много добър разглава. Центриране на Ковачев, рикошет в гръб на играч на Мастер. Сега Джуният Озунов. И чистена топка, продължава играта и тук няма спиране. Би трябвало да има нарушение в полза на Съновец, точно така. Припречване от страна на играч на Мастер. Борислав Караматев за топката. Концентриран Караматев към Йордан Жоров и Веселин Филипов. Не успяха двамата да играят с глава. И удар вратата ще бъде изпълнен от страна на вратаря Свилен Нотев. Да припомня, уважаеми зрители на телевизията Висат.ком, вие гледате този матч между Съновец и Мастер Бургас, съвместна продукция с информационния портал asanwordnews.com. Футболистът на Съновец победах още в 12 секунда с гол на Шибан Османов. Много бързо се разви атаката за Съновец. Получи Османов чудесно подаване в наказателното поле и без проблеми промуши вратаря Свилен Нотев. Все пак гостите са доста опитен отбор, обигран. Разполагат с трикратен бюджет в сравнение с този на Съновец. А и с играчи, които натрупали опит в професионалния футбол. Караматев чудесно извършва подаване, но в положение на засада без Станимир Ковачев, затова той не игра с топката. А Веселин Филипов нямаше възможност да догони Ненов и да опита да се пребори за тази топка. Много важен се оказва днешния двубой за футболиста Димитър Илиев. Най-вече от психологическа гледна точка, защото след 3 поредни загуби е тежко човек да играе разкрепостено.
Озунов сега се прибори, там Ковачев, много добре Ковачев към Филипов. Филипов тръгва с Филипов. Играта продължава, няма. И Станимир Ковачев чудесно и горната града е помощник на Нотев в тази ситуация. Страхотен удар на Станимир Ковачев можеше да удвои резултата. Свилен Нотев не помръдна, но топката се удари в напречната града, за да се върне обратно на игрището. Много добре. Бързи атаки създават футболистите на Асеновец. Всяка една от тях носи опасност за вратаря Нотев, докато от тази вече 10-та минута от началото на двубоя, 9-та, простете, футболистите на Мастер се задоволиха само с 2 далечни точни удара по посока на вратата на Дамян Кадиев. Сега играч на гостите, това е Стоян Мантаров, се нуждае от лекарска помощ. Жаров там трябва да внимава. Кадиев спокойно уби вратаря на Асеновец. Джунет Озунов. Много добре се развия кариерата на Джунет Озунов. Той е момче от юношеска отбор на Асеновец, но през този сезон успя да се наложи при мъжете и всеки един матч израства все повече и повече. Днес го виждаме на непривичната позиция на десния фланг на защита на Асеновец. В отсъствието, както ви спомнах, на Бахри Шакир. Но Джунет Озунов играе много разкрепостено, много спокойно. Не се притеснява. Сега той ще получи топката. Да се надяваме, че Озунов ще продължава с добрите си игри. Сега нарушение. Авантаж се получи тук. Ненов и Станимир Ковачев. Ковачев успя и тук нарушение на Ковачев. Това е отсъждането на реферите. Остави главния рефер Павлин Тютюнджиев играта да продължи. Нотев със силен шут, търси Нотев своя съотборник в предни позиции. Там Караматев добре играе с глава. Раджеп Халил се прибори. Сега Шабан Османов. Отново Османов. Нападението на Асеновец. Там Ковачев и Османов вече не се разбраха. Върна топка към Нотев. Нотев изчаква Нотев. Шутиране. Бална топка в центъра на игрището. Там Караматев играе с глава. Пламен Димитров. Асенов. И тук имаше основание за опасна игра. Не поруча свирката на Тютюнджиев. Простете, Тютюнджан е главния рефер. Да пусна топката игрището. Фамилията на главния рефер е Тютюнджан. Сега Станимир Ковачев. Озунов. Отново топката напусна игрището, е Шабан Османов получи поредния удар от свой съперник. Играта ще бъде спряна. За разлика от последните няколко дни, днешния майски следобед подухва приятен ветрец на стадион Шипка в Асеновград, който създава предпоставки за по-приятно по-приятни условия за футбол на стадион Шипка. Сега обаче нарушение. Не съм съгласен тук с главния рефер Павлин Тютюнджиев, защото това беше игра за топка, но все пак знаете, уважаеми зрители, че съдиите решават, особено при сигнал от главния съдия. Не бива да се спори, тъй като това е окончателното решение. Въпреки че последните, особено и в този сезон, станахме свидетели в мачове професионален футбол, при които съдиите
Нерядко променяха своите решения. Било то, що се касае за отменени голове, какъвто беше този на матча между Левски и Литек за Купата на България, първата среща на съдион Георги Спарухов. Било то за нарушение, жълти и червени картони. Поради тази причина и доста професионални съдии този сезон бяха наказани, а някои дори бяха отстранени до живот от съдийството. Това дава от друга страна възможност на млади български рефери, които свирят по-долните дивизии, а именно такава каквато е Югоизточната ТВ група, да се издигнат в иерархията и да имат получат възможността да реферират мачове от професионалния футбол, най-вече мачове от тази група. Все пак сезона на приключено остават още 5 кръга. Имам предвид в А група, така че най-вероятно следващия сезон ще имат доста рокари в съдийските среди. Сега играчите на Мастер атакуват. Футболистите на Сънец плътно прибрани своята половина. Изключение на Раджеп Халил. Добро извършено подаване тук към Мантаров. Мантаров центрира, там Жаров с глава успя да изчисти. Играч на гостите в наказателното поле. Шутиране. Симеон Златев шутира, а Светло Асенов продължи своето тяло и топката излезе в странично хвърляне, което ще бъде изпълнено от страна на гостите от Мастер Бургас. Керим Ходжи изчисти, там топката отново ще бъде притежание на гостите. След рикошет, кожаното кобо излезе странично хвърляне, а Шабан Османов отново получи удар в средата на игрището. Отвори се пак работа за доктор Штинков. В първите 15 минути от двубоя доктор Штинков на 4 пъти се наложи да влезе в игралното поле, за да оказва медицинска помощ на Шабан Османов от Асеновец и на Стоян Мантаров от страна домакин. Топка за Съновец, Жунето Зунов. Жаров поиска топката. Родан Жаров. Спокойно Жаров връща към Дамян Кадиев. Кадиев. Лошо отиграване на Кадиев. Жаров изчиства. Караматев. Филипов. Кирим Ходжа и нарушение. Дерменджиев, Златев, излежащо подаване, там Жаров трябва да много добре с тяло да пречи на Райчо Раев да играе и Дамян Кадиев спокойно лови. Филипов, там борба за топката средата на игрището, Караматев играе. Спокойно Караматев. Задържа. Жаров. Към Ковачев. Родан Ковачев. Връща към Дамян Кадиев. Приселен са футболистите на Съновец със своите съперници. Там Кадиев не успя да чисти добре. Кирим. Добре, Кирим Ходжа се справи в тази ситуация. Ковачев далечно подаване напред към Реджеп Халил. Халил тръгва. Мощен футболист Реджеп Халил не веднъж показал, че физически стои много добре на игрището. Караматев, подаване, няма засада. Излиза от дълбочина тук. Реджеп Халил излезе до дълбочина. Грешка на страничния съдия. Нямаше засада.
По-точно засада беше Веселин Филипов, но той не игра за топката. А Реджеп Халил излезе от дълбочина. Избърза тук в тази ситуация страничния съдия дигне флага и догледа положението. И спря гол атака в полза на Асеновец. Йордан Ковачев. Старокотен шпагат на Ковачев. Караматев. Сега Светло Асенов. Високо един крак и нарушение. Това е отсъждането на Тютюнджан. Правилно тук. Съдията видя. Високо вдигнатия крак на футболист на гостите. Така в първите 20 минути от двубоя, след отбелязването на гол страна на Асеновец, футболистите на Димитър Илиев имаха възможност да отведат резултата. Тези два, с които са включили своите телевизори в началото на двубоя, видяха и страхотен удар, с който Йордан Ковачев намери на прещата гърда на вратата, пазена от Нотев. Футболистите на Мастер привидно се опитват да пресират дълбоко в половината на Асеновец. Опитват се и да организират опасни атаки, но за сега нямат голово положение пред вратата на Кадиев. Все пак, както ви споменах, уважаеми зрители, Мастер Бургас е един от водещите отбори в групата. С 3 пъти по-голям бюджет този на Асеновец и няма да се откажат, тъй като те в момента дори имат и туристични шансове да спечелят промоция за влизане в професионалния футбол. Сега нарушение отсъжда главния съдия. Симеон Златев бе побутнат, струполи се на игрището и Тютюнджан отсъжда нарушение в полза на Мастер Бургас и жълт картон за Светло Асенов. Може би за някакво обаждане, тъй като нарушението не беше грубо. Обаждане от страна на Светло Асенов и възможност за гостите да застрашат опасно Демян Кадиев. Пряк свободен удар в полза на Мастер Бургас. Виждам от тук, че Динко Дерменджиев, играч номер 14, оставен сам самичък в наказателното поле. Отправя се към него Станимир Ковачев от Асеновец, който ще застане плътно до Дерменджиев, за да го опази. При това най-вероятно според мен от тук ще последва директен удар по посока на вратата на Кадиев. Да видим, уважаеми зрители. Шут право в стената. Караматев. Нарушение в полза на Асеновец. Това е отсъждането на реферите. Не успяха тук да стръшат Демян Кадиев, футболистите на Мастер. И топка в полза на домакините. Шутът на Георги Калуянов намери стената, построена от вратаря Кадиев. Сега простете Жаров към Керим Ходжа. Много добре там Реджеп Халил запази тази топка към чудесно подаване на Станимир Ковачев и може би нов гол за Асеновец и гол! Чудесна атака за Асеновец и ново попадение. Автора Веселин Филипов не успя защитник на гостите да се ориентира в тази минута и Веселин Филипов, опитният хитрия капитан на Асеновец, бе на своето място, за да може да чукне топката и с прехвърлящ удар тип падащ лист, той успя да покачи резултата 2-0 в полза на Асеновец. Филип Тотев недоволства. Има за какво. Не разберете с защитата. Позволи на Асеновец в тази минута да направи резултата 2-0. 22 минута на двубоя. Веселин Филипов удвоява. Страхотно се разви тази атака. Реджеп Халил спря, върна към Станимир Ковачев. Той с много добро извеждащо подаване успя да намери Веселин Филипов и така 2-0 в полза на Асеновец. Автор на гола Веселин Филипов. А сега минута почивка с двата тима. Глътка въздух могат да си пълнат футболистите на Асеновец и на Мастер и да се освежат, тъй като температурата все още продължава да бъде, особено на слънце продължава да бъде доста висока.
Играта ще бъде подновена от центъра на игрището. И така, уважаеми зрители, 2-0 в полза на Сънмец, 22 минута от началото на двубоя. Много добра игра от страна на футболистите на Димитър Илиев. А Веселин Филипов, капитана на Сънмец, получава заслужени аплодисменти от страна на верните фенове на Сънмец. Кадиев играе с топката, след като Пламен Димитров от гостите отправи много слаб удар по посока на неговата врата. Дамян Кадиев ще шутира далеч напред, прави го Дъмбо. Там бе изблъскан Раджеп Халил в корема, не бе видяно това от главния рефер. А сега нарушение в полза на гостите от Мастер. Това е отсъждането на главния съдия. Жълт картон. Виждам в ръцете на съдията Павлин Тютюнджиян. И го получава капитана на Сънмец Веселин Филипов за оспорване на съдийско решение. Все пак Веселин Филипов е капитан на отбора и има право да разговаря с главния съдия. Не знам защо той е толкова бързо понечи да му даде жълт картон. Филипов доста често си изкарват лековати жълти картони, то най-вече за оспорване на съдийски решения. Трябва да внимава Веселин Филипов, защото в тази 24-та минута получава жълт картон. Има още твърде много до края на двубоя. Светли Асънов, много стабилен играч Светли Асънов, много спокоен, хладнокръвен. Сега ще изчисти топката в тъч, за да бъде отказана най-вероятно лекарска помощ на играч на домакините. Това е Керим Ходжа, който получи удар. Не, простете, това беше именно Веселин Филипов, капитан на отбора. Керим Ходжа го изправи на крака. И така Весо Филипов ще успее да продължи без да има нужда от намесата на доктор Щинков. Вече около 350-400 зрители са взели своите места на стадион Шипка в Асеновград. Почти всички те са на сянка под козирката на стадион Шипка. Само някои от най-верните фенове на Сънмец са взели своите места, обичайни места на трибуната Трите пейки, която е, знаете, уважаеми зрители, трибуната за феновете на Сънмец. Сега Станимир Ковачев, следващото подаване на Ковачев към Шеби Османов. Османов центрира на Османов и там изчиства играч на гостите, неориентирано, но все пак успяха да се справят футболистите на Мастер с тази атака. Тъч в полза на Сънмец, много бързо се развития. Шебан Османов успя да центрира остро на наказателното поле и там Пламен Димитров изчисти към Антон Иванов, който пък от своя страна игра по топката. Тъч полза на Сънмец, изпълнена без личното хвърляне. Керим Ходжа скача с глава. Ще успее там Шебан Османов да се пребори с тази топка. Не, Свилен Нотев по-бърз от голмайстора на Сънмец. Сега Стоян Мантаров към Иванов. Подаване към Пламен Димитров. Задържа там. Присъединени са играчите на Мастер от Шебан Османов и Станимир Ковачев. Сега там Веселин Филипов трябва да пресира Пламен Димитров. Димитров разтегля играта. По десния фланг с топката в момента е Кирил Маринов, централен защитник на гостите, и той бърка с извеждащото подаване. Топка в ръката на Дамян Кадиев, който не го успокоява. Да, сега Райчо Раев се отправя да притисни вратар Дамян Кадиев и да го провокира да лови топката с ръце. 2-0 в полза на Сънмец след головете на Шебан Османов още в 12 секунда и на Веселин Филипов в 22-та минута. Сега с глава Реджеп Халил потърси Шебан Османов. Дали Османов ще успее да гони тази топка? Не успя Османов. Добре бе блокиран той от Пламен Димитров и сега топка в полза на Мастер. Тя ще бъде изпълнена. Ще бъде вкарана в игра от страна на Свилен Нотев. Нотев далеч на подаване. Там Джунет Озунов надскочи свой съперник. Прибори за първата топка. Керим Ходжа с глава. Озунов отново самоотвържена игра на младия полузащитник на Сънмец. Сега Керим Ходжа се бори със свой съперник. Джунет Озунов. Добре, Озунов тук, но наистина нарушение на Джунет Озунов. Грубо влезе той в краката на свой съперник и
Фаул на Женето Зунов. Женето Зунов получава предупреждение от главния рефер Павлин Тюдюнджиан, че при следващото подобно нарушение ще получи жълт картон. Вкарана бе топката в игра. Там Озунов се бори със свой съперник. Трябва да има тук футболиста на Сеновец. Керим Ходжа. Ходжа чудесно напред към Реджеп Халил. Той връща с глава. Там няма футболист на Сеновец, който да намери тази топка. Шабан Османов се превърна тук и тъч полза на Сеновец. Това е решението на съдиите. Озунов. Фарадженето Озунов. Далеч напред. Изчистена топка. Там Керим Ходжа, след като топката едва сега бе свалена по земя. Отново Ходжа се намесва тук. Караматев, Филипов. Извежда подаване. Тук много силно обаче игра с глава Реджеп Халил. Не успява да намери свой съперник. Там Шабан Османов, Станимир Ковачев. Станимир Ковачев се устремява към вратата на гостите. Ковачев се опитва да изведе. Опита се тук Ковачев да изведе своя съотборник. Най-вероятно това бе Шабан Османов, но Османов се спря. Не продължи с набега си. И според мен Станимир Ковачев тук трябваше да шутира посока на вратата на Нотев. Има много плътен тежък удар Ковачев. Демонстрира го това и при положението, когато той не цели на пешната града. В 9-та минута. Караматев тук. Караматев много добре тук. Караматев и ново нарушение срещу Шабан Османов. Грубо нарушение. Най-фолиден играч, безспорно от началото на двобоя Шабан Османов. Вече, може би, 6-7 груб фаул срещу него. Дано издържи Шабан Османов до края на полувремето. Играчите на Мастер не се славят като много мек отбор. Напротив, те са доста груби. Аз съм имал възможност да наблюдавам няколко техни двобоя. И виждам, че те речат повече на физическата си сила. Сега недобра игра и там Веселин Филип бе побутнат. Много добро положение за Боби Караматев да опита възможността да направи резултат класически. Караматев има много добър удар от прак-свободен. Много добър шут прак-свободен удар. И сега Караматев дано да има шанс да отбележи гол от тази позиция, след като Веселин Филипов бе затиснат в гръб след грешка на защитник на гостите от Мастер Бургас. Филипов, до него и Шабан Османов, но най-вероятно, Караматев и Шабан Османов, но най-вероятно Боби Караматев ще шутира директно по посока на вратата на Нотев. Да видим опасно положение за отбелязване на гол в полза на Сеновец. Дали ще има нещо заучено или Караматев ще стреля директно по посока на вратата на Нотев. Сега ще станем свидетели на това изпълнение прак-свободен удар. Караматев се засила. Шута Караматев и топката облиза страничния стълб на вратата, пазен от Нотев. Нотев не реагира. Получава Боби Караматев в аплодисментите на 470 зрители, които са взели места на трибуните на стадион Шипка в Асеновград. Страхотен удар на Караматев, който имаше възможност да направи резултат класически. Не успя, но нова поредна добра проява на футболистите на Сеновец. Много мобилизирани са момчета Димитър Илиев. Вече 33 минути от началото на двубоя. Много концентрирано играят играчите на Сеновец. Не позволяват на гостите да застрашат опасно вратаря Кадиев. Освен няколко центриране и два неточни удара страна вратата, те нямат и с какво да се похвалят свой актив. Докато домакините имаха поне още 3 положения, които можеха да превърнат в гол. Сега Филипов имаше засада тук. Маркирана бе тя. Категоричен е и главният рефер и неговият помощник. Засада в полза на Сеновец. Данчо Ковачев към своя сейменик Жаров. Жаров, далечно подаване към Женето Зунов, който се е включил по
по десния фланг на нападението на Асеновец. Там Караматев успокоява играта. Караматев. Центрира на Караматев. Там няма играч на Асеновец, който посреща тази топка. Игра с ръка и тя не бе забелязана. Не. Много бързо тази ситуация. Може би нямаше игра с ръка, уважаеми зрители, но такива претенции имаха играчите на Асеновец тази минута. Все пак тъч полза на домакините. Не простят Елгов удар. Станимир Ковачев ще изпълни. След като футболист на Мастер изчисти топката. Много добре се развиват атаките на Асеновец. Бързи, комбинативни. Сега Ковачев ще центрира. Прави го Ковачев. Скача там футболисти. И гол! Отново градата е помощник на Нотев в тази минута. Веселин Филипов за втори път нацелва на предишния стълб на вратата, пазена от Нотев, след като Ковачев в 9-та минута удари града. Сега и Веселин Филипов нацели градата на Мастер. Нотев не страда черпи. Отново играч на домакините играе с глава. Първа топка за Асеновец и сега нарушение на Реджеп Халил срещу Пламен Димитров. Изпълнено бе това нарушение. Играта продължава. Свилин Нотев днес определено трябва да черпи. Вратарят на Мастер, за него е един малък предвеликден, защото на два пъти градата бе негов помощник. Въпреки това Асеновец води с 2-0. А вижте, уважаеми зрители, тези от вас, които наблюдават двубоя от началните минути, как Асеновец играе последния си изключително добър матч на стадион Шипка в Асеновград и то срещу водещ отбор в класирането. Това е Мастер Бургас, втория отбор в групата. След като преди няколко кръга на този стадион Асеновец разгроми лидера. Сега Реджеп Халил, какво ще направи Халил? Не трябваше да подава Халил из засада. Халил трябваше да играе само Реджеп Халил тук, а не да подава към Веселин Филипов, който бе положение на засада. Трябваше да защитира Халил и това според мен ще да бъде 100% гол в полза на Асеновец. Но Реджеп Халил направи грешка, като подаря на Веселин Филипов. Но нищо, това е част от футболната игра, уважаеми зрители. Това е все пак и поредното доказателство в днешния двубой, че Асеновец е изключително опасен, когато атакува. Много разнообразен с футболистите на Асеновец. Филипов играе сам. Веселин Филипов измъкна се от опеката на трима свои съперници. Продължава Веселин Филипов да играе сам с топката по левия фланг на атаката на Асеновец и, със съжаление, от неговия крак кожаното кълбо напуска игрището. Тъч в полза на гостите от Мастер Бургас. Още съжалявам, че Реджеп Халил тук не шутира към Нотев, а понече да намери Веселин Филипов, който бе в 100% положение на засада. Сега тъч. Пореден тъч полза на Мастер Бургас. Това отсъждат Тютюнджиан. Нарушение. Центрирана топка, скачат там купот играчи и много добре тук Жаров се наведе, за да може Дамян Кадиев сигурно да лови тази топка. Жаров ще подева нападение за Асеновец. С дълга топка Жаров търси далеч напред Реджеп Халил. Трудна топка за отиграване, дано Халил да успее да задържи топката в полето. За Асеновец имам предвид. Бори се Халил, там Станимир Ковачев и изчислена топка в странично хвърляне, което ще бъде изпълнено от Джуниор Тозунов. Мария играч на Асеновец, не бърза. Даване към Шабан Османов и нов тъч полза на Асеновец.
Не могат да изнесат топката футболистите на Мастер. Сега Жаров тук изпусна свой съпрек. Това е Райчо Раев, но Йордан Ковачев. Много добре Ковачев се намеси и хладнокръвно предотврати тази атака на гостите от Мастер Бургас. Жаров връща към вратаря Кадиев. Кадиев далеч и неточно. Жаров тук изпусна своя съперник Райчо Раев и там Дамян Кадиев спокойно ще лови, след като Йордан Ковачев покри своя съотборник Жаров. Раджеп Халил. Успя да се откъсне тук Халил. Продължава Раджеп Халил с топката и нарушение. Този път нарушението не знам защо. Странно в полза на гостите от Мастер. Не е съгласен Раджеп Халил с главния рефер. Също както мен, но все пак Чучинджиан има последното решение. Добър шпагат там на Керим Ходжия. Опорният дефанзивен получителен Асановец се хвърля смело в краката на съперници си. Светло Асанов. Йордан Ковачев с глава. Там Веселин Филипов. Отново Ковачев към Караматев. Караматев. Положение на засада Раджеп Халил, но топката продължава да бъде гонена от Шабан Османов. Все пак Нотев. Снажният страшна Мастер лови без проблеми. Бон, топка сипа на половината на Асановец. Там Жаров трябва да играе спокойно. Тук Керим Ходжи трябва да блокира нападението на гостите. Сега Джунето Зунов блокира свой съперник. Самир Ковачев срещу Пламен Председател Димитров. Дерменджиев разтегля надясно. Симеон Златев. Златев там срещу другата 11-ка на терена. Светло Асанов. Асанов, както ви казах, уважаеми зрители, много спокоен играч. Успя хладнокръвно да кръне тази топка. Сега Раджеп Халил. Нападението за Асановец. Шабан Османов играе с топката. Османов продължава да играе сам и избърка тук Шаби Османов. Трябваше да подаде и сега Османов се държи за кръка, да не получи някаква контузия при тази ситуация. Тук извежда подаде и засада. Засада. Дамян Кадиев скочи, но Райчо Раев бе в положение на засада. Това положение. Стремир Ковачев не успя да овладее тази топка, да издържи в пределите на игрището Ковачев, но получи поздравленията на своите отборници, че се опита да се пребори за тази топка. А Димитър Илиев не пристава да дава указания на своите момчета. Знаете, Митко Илиев, доста темпераментен треньор, младо момче, вече натрупа опит като старш треньор на Асановец. И това е всичко за първите 45 минути на двоя между Асановец и Мастер Бургас. 2-0 в полза на домакините след головете на Шабан Османов в 12 секунда и на Веселин Филипов в 22-та минута. Две гради в актива на Асановец, след удар на Стремир Ковачев и на Веселин Филипов. Така, двата отбора се оттеглят на почивка.
Играта между отборите на Асеновец и Мастер Бургас. Втори 45 минути. Започват се на промяна състава на гостите от Мастер Бургас. В игра с номер 7 се появява черната първа в редиците на Мастер. Това е Яник Сиприен, сенегалски футболист. Борислав Караматев. Това е единствената промяна в двата състава. Среща продължава първостта 2-0 в полза на Асеновец. След тази така за Асеновец футболисти ще ви съобщи и двата състава, които ще наблюдаваме от началото на вторите 45 минути. За топката Шибан Османов. Центриран Османов. Играчи скачат. Жаров не успя да играе с глава. Жаров отново с глава тук и топка в ръцете на Свилен Нотев. Това е вратарят на простете на гостите от Мастер Бургас. Сега засада на Сиприен. Сенегалецът бе зад гърба на падащия го. В този момент Шабан Османов. Благодаря. Отново нова атака за Асеновец. Там Сърмир Ковачев изгуби контрдействие в полза на простете на гостите от Мастер. Атакуват те. Поле факт на нападението. Бързо се резултат атака и засада. Повече от 2 метра. Бе зад гърба на защита на Асеновец. Нападател на Мастер Бургас. Това е Райчо Раев. А ето и съставите на двата тима. За Мастер на вратата с номер 88 Свилен Нотев. Пред него номер 5 Кирил Маринов, с номер 16 Петър Алексиев, с номер 3 Стоян Ненов, капитан отбора, с номер 6 Стоян Мантаров, с номер 8 Георги Калуянов, с номер 14 Динко Дерменджиев, Антон Иванов с номер 21. През първото по време с номер 11 започна Симеон Златев, който бе заменен от сенегалеца Яник Сиприан. С номер 7. С номер 22 Пламен Димитров и Райчо Раев с номер 25 върха на нападението на Мастер Бургас. За играещите на Асеновец тази среща продължават. На вратата с номер 12 Дамян Кадиев, пред него с номер 7 Джунет Озунов, с номер 4 Йордан Жаров, номер 13 Йордан Ковачев. Това са двамата централни защитници на Асеновец. Ляв бек Светли Асенов с номер 11. Пред тях Кирим Ходжо, дефанзивен халф с номер 6. Борислав Караматев с номер 20. И в нападението за Асеновец Веселин Филипов, капитан на отбор и автор на втория гол с номер 10. С номер 8 Шабан Османов, автор на първия гол още в 12 секунда. Стърмир Ковачев с номер 17 и централен нападател. Зад има домакините Реджеп Халил с номер 9. Яник Сиприан игра тук. Йордан Ковачев. Пресиран от Райчо Раев. Много добре тук Йордан Ковачев отигра тази стопка. Караматев връща към Дамян Кадиев, който изчиства. На добро чистване на Кадиев. Топка отново за играч на гостите. И аут. Това е отсъждането на рефера Павлин Тютюнджиян, съдийска бригада от Хасково. Тази спрена игра, уважаеми зрители, ми дава възможност на тези от вас, които не са имали шанс да наблюдават първото по време, да ви припомня, че Асеновец победи още в 12 секунда с гол от Събликаните. Един от най-бързите голови, които някога са вкарани на стадион Шипка, когато имам в тази 12 секунда, Шабан Османов успя да промуши вратаря Свилен Нотев. Сега Османов атака за Асеновец. Изчистена топка, там с не Пламен Димитров. Тъж полза на Асеновец. След това в 9-та минута Стърмир Ковачев на цели на пръчната града на вратата, пазена от Свилен Нотев. 22-та минута много бърза атака за Асеновец. И
Нарушение в нападение тук. Реджеп Халил. Объртака на Асеновец, която стана загадка за защита на гостите и Веселин Филипов много красиво успя да прехвърли вратаря Свилин Нотев с 2-0. По-късно отново капитана Асеновец Филипов нацели на предишната града. На вратата пазар от Нотев, така 2 гола в полза на Асеновец и 2 гради и още куп. Може би 3-4, много добри положения за забелязване на гол. И в 33-та минута Борислав Караматев изпълни прак с удар, който облиза стричния стълб на вратата, пазена от Дамян Кадиев. Филипов. Изчиства Веселин Филипов далеч напред. Топката ще бъде оставена в положение в полето. Скочи тук Реджеп Халил. Не успя да се пребори за тази топка. Трудно беше тя за овладяване. Сега Нотев няма засада при тази ситуация. Тук Йордан Ковачев трябва да внимава. Нападение за Мастер. Ковачев. Много добре Ковачев затвори там свой съперник. Продължава се пак играч на гостите да играе. И там Шабан Османов успява да намери Станимир Ковачев. Ковачев се втора в нападение за Асеновец. Станимир Ковачев продължава. Ковачев, тук грешно подаване, но Филипов топката напусна игрището и тъч в полза на домакините от Асеновец. Опитах се с бърза контратака да достигнат до наказателното поле на Мастер. Футболистите на Асеновец не успяха, но все пак топката ще бъде тяхно притежение. Светло Асенов към Йордан Ковачев. Ковачев тук бе посрещнат от Райчо Раев. И много стречно хвърлен в полза на футболистите на Асеновец. Светло Асенов, далещо напред към Веселин Филипов. Много Филипов. Жаров. Много силно с глава Жаров към Реджеп Халил. И сега засада. Пламен Димитров няма защо да... После това беше Антон Иванов. Антон Иванов няма защо да протестира. Беше на метър зад гърба на Джунет Озунов. А в положение сега бе по десния фланг на нападението на Мастер и Яник Сиприян. Но той не тръгна да играе с топката. Така топката ще бъде притежание на Асеновец. Играта ще поднови Жаров, който се засилва и лечно подаване търси напред Реджеп Халил. Там сега много добра възможност тук за Шабан Османов. Не успя нисичкия нападател на Асеновец да играе с тази топка. Сега е Ник Сиприян. Жаров към Ковачев. Там Озунов трябва да внимава. Прави го Озунов. Много хладнокръвно Озунов тук. Преодоля своя съперник. Все пак топката бе овладена от футболистите на Мастер, които контратакуват опасно. Там Станимир Ковачев. Много добра намеса. Ковачев се прибори за тази топка. Защо подаване на Ковачев към... Не точно подаване на Станимир Ковачев. Към Шабан Османов. Топка притежание на Мастер. Сиприян. Срещу него Светло Асенов. Сега Кирим Ходжа успя да задържи топката в полето на игралното поле. Сега Станимир Ковачев. Подаване към Боби Караматев. Караматев тук трябва да задържи добре. Прави го Караматев. Имаше нарушение. Няма сигнал на главния рефер. Там трябва да внимават футболистите на Асеновец. Йордан Ковачев и нарушение в полза на Мастер. Фаул в полза на Мастер. За топката Динко Дерменджиев. Късо подаване Дерменджиев към Георги Калоянов. Грешно тук отиграване на играчите на Мастер дава предпоставки за контратака в полза на Асеновец. Топка за Реджеп Халил. Дали ще успее да си Реджеп Халил? Не. По-бърз от него бе Кирил Маринов. Маринов изчиства в тъч. След като бе притиснат от Шабан Османов. Централен защитник на гостите предпочете да изчисти срещу хвърляне. Тъж в полза на Асеновец. Джунет Озунов ще хвърля.
Озунов. Центриран в акзато поле. Там Станимир Ковачев овладява Ковачев. Сега Караматев много добре подава на Станимир Ковачев. Мир Ковачев и 3-0 за Асеновец! Чудесно, прекрасно извършено подаване на Боби Караматев. Намери непокрит Станимир Ковачев в акзато поле на гостите, който и бързоновото крило на Асеновец отбелязва трети гол. Класически вече стана резултат, уважаеми зрители, в тази вече 57 минута от началото на срещата. Заслужени аплодисменти за футболистите на Асеновец. Класически стана резултат 3-0 в полза на домакините, след като Боби Караматев по прекрасен начин изведе Станимир Ковачев и Мирката не сбърка. Нов прекрасен гол, уважаеми зрители, видяхме в днешния двубой. 3-0 за Асеновец. Свилен Нотев се ядосва. Ръкомаха към своите съотборници, но резултатът е красноречив. 3-0 в полза на Асеновец, 57 минута. Съвсем заслужено футболистите на Асеновец водят с 3-0. Обезверени изглеждат домакините от Мастер. 3-0. А дори Яник Сиприан, сенегалската перла на играещата на Мастер, в слава на Мастер. Клати невярващо глава. Така, 57 минута на двубоя. Асеновец, Мастер Бургас 3-0. Автор на третия гол Станимир Ковачев. Сега трябва да се спукат футболистите на Асеновец. Да продължават да играят по същия начин. Има и засада тук. Положение на засада бе Ник Сиприан. Това бе забелязано на страничния рефер към централната трибуна на стадион Шипка в Асеновград. И така 3-0 в полза на Асеновец. Опасна атака за Мастер. Светло Асенов се справи. Продължава Асенов и много остро влиза в краката на Светло Асенов. Няма нарушение тук. Светло Асенов отново. Светло Асенов е пресиран. Главният рефер. Нарушение в полза на гостите от Мастер. Един доста пресилен фаул. Не знам защо, тъй като Светло Асенов бе фаулиран преди това. Изпусна нервите Светло Асенов. И нарушение в полза на Мастер Бургас. Според мен Павлин Тютюнджиян тук трябваше да отсъди нарушение в полза на Асеновец. Няколко секунди при това имаше грубо влизане в ръката на Светло Асенов. Но Тютюнджиян показа, че играта трябва да продължи. Секунди след това нарушението е вече факт, но в полза на Мастер Бургас. За топката са Пламен Димитров и Георги Калуянов. Навероятно ще последва центриране. Там кожената кълба очаква Яник Сиприан, заедно с нежния централен защитник Кирил Маринов. Те са така вклинени в наказателното поле на Асеновец. Шут и неточно отиграване от страна на Георги Калуянов. Страни от вратата на Демян Кадиев премина този шут и стражът на Асеновец ще вкара топката в игра. Разиграване в половината на гостите. Капитана Ненов с топката разтегля по левия фланг. Там Караматев трябва да успокои играта. Прави Караматев, дръж напред към Режеп Халилов. Второ се Режеп Халилов, също изфилен Нотев. Нотев по-бърз и чиста срещу хвърляне вратаря на Мастер. Браво на Режеп Халилов. Не се отказва да гони всяка топка по игрището. И това дава резултат. Този път атаката ще бъде подновена с срещу хвърляне в полза на Асеновец.
Не бърза Джунето Зунов, при това много за Съновец, няма за къде да се бърза. А футболистите на Димитър Илиев продължават да контролират играта и матча. Но така да бъде и до края на двобоя. Става се пак доста време. Джунето Зунов, центриран на Мазунов, там Веселин Филипов. Караматев, шута Караматев и топката прилита много опасно покрай вратата на Свилен Нотев. Чудесно от воле Борислав Караматев се опита да изнада Нотев. Маркираме нова опасна ситуация. Сътворено от футболистите на Съновец. Нотев ще вкара топката в игра, а смяна ще бъде извършена. Втора смяна в състава на... Нова смяна ще бъде извършена в състава на гостите от Мастер Бургас с номер 99. В игра ще видим Николай Николов. Николай Николов, да видим кой ще замени Николай Николов. Жаров там. Сбърка Ердан Жаров. Сега опасна атака в полза на футболист от Мастер. За топката игра и тук жълт картон за Ердан Жаров и нарушение. Нарушение, това вижда главния рефер. На границата на наказателното поле ще бъде поставена топката. След това нарушение на Ердан Жаров, който получава и жълт картон. Николай Николов вече е готов да влезе в игра. Да видим кой ще замени Николов. Опасно положение. И играта ще напусне Пламен Димитров с номер 22. Негово място Николай Николов с номер 99. Това е втората смяна за старещ треньора на Мастер Нено Ненов. Да видим сега тук, при тази опасна ситуация пред вратата на Кадиев. Как ще се развият нещата на игрището? За топката Николай Николов, именно играч, който преди секунди влезе на игрището. Най-вероятно ще изпълни. Напечена ситуация, уважаеми зрители. Николов шутира и там избива с глава Веселин Филипов. Шабан Османов. Отново този път Жаров изчиства. Сега Реджеп Халил има възможност за контратак в полза на Съновец. Тича Сарамир Ковачев. Забавя се тук след Реджеп Халил и грешно подава на Халил. Все пак топка ще бъде в полза на Съновец, след като Стоян Ненов изчиства в вторично хвърляне. Атака в полза на... Простете, смяна в състава на домакините. Да видим кой ще напусне игрището. Веселин Филипов лежи на терена. Нуждае се от лекарска помощ. Играта ще напусне накуцващия, най-вероятно, Шабан Османов. Той ще бъде заменен от Неджип. Друг състезател с сходни качества. Тима на Съновец, Криво. А Шабан Османов получава заслужени аплодисменти на публиката. Накуцва Шабан Османов. Доста удари получи той през първото полувреме и логично не успя да продължи до края на срещата. Така, Неджип с номер 14 влиза в състава на Съновец. Халил се бори за топката. Продължава Реджеп Халил да играе сам и нарушение. След като Халил премина през двама свои съперници, бе фаулиран. Сега Караматев, предоставя Караматев. Все пак Димитър Илиев посочи именно Боби Караматев да изпълни този
Пряко свободен удар в полза на Асеновец. – 68 минута на двобоя. Маркираме в тази ситуация. Боби Караматев за топката. Да видим тук куп от играчи на двата отбора в наказателното поле на гостите от Мастър. Караматев по земя. Питайте знаната Караматев да намери включващия се Керим Ходжа. А се умяха да застрашат вратаря Нотев, но все пак след наместа на Стоян Ненов топката напусна игрището. Точ в полза на Асеновец. Топката продължава да бъде в игрището. С нея тук Светло Асенов, много добре чисти тук. Топката в срещу хвърляне. Тъч в полза на гостите от Мастър. Спря бърза контратака на гостите. Светло Асенов, а сега Боби Караматев. И отново Георги Калуянов. Този път не. Този път Петър Алексиев към Динко Дерменджиев. Дерменджиев подаване в наказателното поле и засада. А и Демян Кадиев улови. Сигурно. Ковачев към Керим Ходжа. Ходжа трябва да внимава. Там Караматев. Далеч напред към. Влезе с свежи сили на Неджип. Ненов и утре топката се удари в ръката на Неджип. Фаул в полза на гостите от Мастър Бургас. Тече 70 минута на двубоя, 20 минути до края на редовното време. Асеновец води с 3-0 срещу Мастър Бургас. Пореден страхотен матч. Изнася с футболистите на Димитър Илиев на стадион Шипка този сезон. Сега добра атака тук за гостите от Мастър Бургас. Добре тук. Не. Закъсня с една крачка Петър Алексиев. Иначе добре бе подаването към него. И не успя Алексиев да опази тази топка. Тъч в полза на Асеновец. Светло Асенов не бърза. Светло Асенов си пада играч тип Перде. Трудно може да бъде притеснен, въпреки че преди няколко секунди беше грубо фаулиран. Просед преди няколко минути мисля, че бяхте свидетели на това нарушение, което не бе маркирано. Сега тук топка в наказателното поле на Асеновец. Скача Дребен Кадиев, сигурно лови. Нищо опасно за стража на Асеновец. Кадиев. Силен шут на Дамян Кадиев. Карал топката средата на игрището. Там Реджеп Халил. Много добро владеяне на Реджеп Халил. Керим Ходжа. Тук Светло Асенов. Светло Асенов трябва да внимава. Бе пресиран от играч на гостите. Керим Ходжа. Асенов към Керим. Сега Филипов. И тук бе фаулиран Филипов. Ще последва картон. Да, заслужен жълт картон за Стоян Мантаров. Това е играч номер 6. Много грубо влезе в краката на Весо Филипов. Капитана Асеновец най-вероятно ще поиска лекарска помощ. Доктор Стинков е готов на стричната линия. Не, изправя се Весо Филипов с помощта на Керим Ходжа, а ще последва и минута почивка, за да може двата тима да се освежат.
Нарушение в полза на Съневец. Станимир Ковачев за топката. Ще центрира Мирката в наказателното поле. Там не скача никой. Не. Има нарушение на Весо Филипов нападение. Това е отсъждането на Пламен Тютюнджиян. Атака за Мастер. Тича сенегалец Яник Сиприян. Досигна топката до него. Филипов се връща назад. Сега там трябва да внимават футболиста на Съневец. Прави го Дамян Кадиев. Сигурно лови стараш на Съневец тази топка. И най-вероятно със силен шут ще я вкара дълбоко в половината на гостите от Мастер. Да припомня, уважаеми зрители, 3-0 е резултата в полза на Съневец. Минута 73-та. Сега Реджеп Халил, тръгва Халил, шута Халил и последния момент Стоян Ненов подложи своя крак. Блокира този удар на Реджеп Халил. Сега Станимир Ковачев, технично играе Ковачев, продължава да играе Ковачев с топката сам. Сбърка Станимир Ковачев, крайната топка, сега подаване средата на игрището. Там е Мантаров. След това Калуянов. Сега Мантаров играе с топката. И Джунето Зунов. Прекрасно се намести в Джунето Зунов. Открая тази топка. Младия полушик на Съневец. Тръгва сам Джунето Зунов. Защо подаване. Няма засада. Реджеп Халил сам. Трябва да играе Реджо Халил тук. Тръгва Реджеп. Подаване към... И сега да видим тук Свилен Нотев с последни сили избива топката пред главата на Реджеп Халил. И Нотев далеч по посока на трите пейки, чисти тази топка. Сега някой верен фен на Съневец ще се опита да бавно да я хвърли обратно към игрището. Точно това. Направи го някой от феновете на Съневец. Караматев, шут на Караматев и топката отново минава затрашително покрай вратата на Свилен Нотев. Днес просто превърнаха на стрелбище този клиширан израз бих използвал в този случай, но наистина това е така. Второто по време се превърна на стрелбище по посока на вратата на Нотев. 3 удара на Караматев, 2 на Реджеп Халил и то доста опасни. Сега и като отбележим и гола, който бе отбелязан от страна на Станимир Ковачев. Сега пресилят играчите на домакините, своите съперници. Тук няма засада на Сиприян обаче, колкото да е бърз и атлетичен, не успя да догони тази топка. Тя напусна игрището. Все пак Сиприян получава аплодисменти, надявам се не иронични от страна на публиката, която е взела своите места на централната трибуна на стадион Шипка за усилията, които положи. Кадиев вкарва топката в игра. Скача там играч на гостите. Това бе Петър Алексиев, който при отскока получи някаква контузия в гърба. Държи се за кръста Алексиев. Няма нищо сериозно, той ще продължи игра. Тук добра изява на Алексиев. Той успя да наскочи с нежния Реджеп Халил. Съдийска топка. Стоян Ненов, капитана на Мастер, разтегля. Сега Николай Николов. Николов бе пресрещнат там от своя съперник. Това бе Станимир Ковачев. Сега Веселин Филипов. При парането получи... Не. Филипов тук не получи контузия. Просто се опита да забави играта. Сега се изправи Весо Филипов. Ще продължи опитният футболист на Съневец. А играчите на Мастер вършат много към своя капитан. Николай Николов сега получава. Николов. Чуви се Николов да поведе. Разтегля играта. Няма да получи тази топка. Стоян Мантаров. Доста силно и неточно бе подаването на Николов. Играч, който влезе като резерв през второто по време. Не успя да изведе Мантаров по левия фланг на нападението на Мастер Бургас и така топката ще бъде подновена с срещу хвърля полза на Съневец. Джунето Зунов хвърля към Боби Караматев. Далеч напред Боби Караматев реализира тази топка. Там Веселин Филипов. Дали ще успее Филипов да
задържи в поредите на игрището, не успя, тъч полза на Мастер. Все пак Филипов положи усилия. Станимир Ковачев, тук изпусна Дерменджиев, напредва Дерменджиев. Жаров тук изчисва много добре Родан Жаров. А Димитър Илиев получава заслужени овации, аплодисменти от страна на футболистите, от страна на простите на феновете на Асеновец, които са взели своите места на трите пейки. Митко Илиев скандират около 100 привърженици на Асеновец. Теж полза на Асеновец. Асенов хвърля напред. Филипов с глава. Там Халил, бе фаулиран Халил. Чудно защо не прозвуча свирката на главния рефер. Бе натиснат тук Раджеп Халил. Тъй, че ще бъде в полза на Асеновец. Филипов. И джентълменски Боби Караматев върна топката към Свилен Нотев, след като играч на Мастер изчисти. Преди това, за да бъде оказана смисъл да бъде проверено състоянието на Раджеп Халил. Сега нова атака за Мастер. Светло Асенов отново по-бърз от свой съперник. Това беше в случая Рачо Раев, който не успя да получи тази топка. Асенов изчиства в тъч. Странично хвърляне за Мастер. Алексиев. Дерменджиев се доса, не получи бързо тази топка. Сега Калуянов и топката според мен напусна тук пределите на игрището, но главният рефер, страничният рефер не реагира. Жаров тук играе добре. Караматев, далеч напред, Боби Караматев към Раджеп Халил. Халил готов да посреща тази топка. До него е опитният Стоян Ненов. Отново Халил овладява. Ненов се опитва да го блокира. Раджеп Халил, задържан бе за кратко Халил. Центриране там Керим Ходжа и успя Керим Ходжа от воле да намери тази топка. Трудно бе за отиграване, но все пак Керим Ходжа получава аплодисментите на публиката, също и Раджеп Халил за тази чудесна развива се атака за Асеновец. Само неуспешната изява на Керим Ходжа попречи на Свилен Нотев да се изяви, тъй като преди един добър насочен удар Нотев трябваше да се разпъва в рамките на вратата. Сега везе същия Йордан Ковачев. Тук имаше висок един крак според мен. Не бе маркирано това от страна на реферите. Филипов, много добре Филипов. Тук овладява, продължава Веселин Филипов да атакува. По крилото Весо Филипов. Отново капитан на Съмес. Чудесна атака и техника на Филипов. И тук Филипов. Забелязах, че Филипов си нагласи топката за шут, но не успя да отправи силен удар по посока на вратата на Мастер. Нова смяна, трета, последна смяна ще извърши Нено Ненов, старещ треньора на гостите. Там виждаме Боби Караматев как задържа тази топка, овладява Жето Зунов. Неджип пресира свой съперник. Топката е подарена към Дерменджиев. Там Йордан Ковачев. Много добре Ковачев задържа тук. Продължава Йордан Ковачев да владее топката. И сега тук може би трябва вече да чиства. Да, прави го Ковачев, но тя е овладена от Дерменджиев. Подаване към Николов. Трябва да бъде посрещат Николов. Няма засада тук. Жулието Зунов. И ъгов удар в полза на Мастер. След като последна топката играе Керим Ходжа. А трета последна смена в игра с номер 77 става на Мастер. Ще видим Георги Цацаров. Георги Цацаров заменя играча с номер 8 Георги Калуянов. По-малко от 10 минути остава до края на редовното време на двубоя между Асеновец и Мастер. Резултатът продължава да бъде класически 3-0 в полза на домакините от Асеновград. След головете на Шабан Османов, Веселин Филипов и на Станимир Ковачев през второто по време.
Нов ъгов удар, Николай Николов за топката, след като Веселин Филипов последния игра с нея. Николов наглася кожаното кълбо. Ковачев, там трябва да внимава Станимир Ковачев. А сега скачат купат играчи и Керим Ходжи чиства в... Прекъснах аз. Асанов. Въздъхнах тук дълбоко, защото за част от секундата се забавя и Дамян Кадиев с овладяната топка. Сега Филипов, чудесно овладяване, много прекрасна изява на Веселин Филипов, капитана на Съновец, се разигра последните минути, не може да бъде спрян, не удържиме Веселин Филипов, тук обаче сбъркат, сякаш го урочасах. Николов, в средата на игрището, разиграват футболистите на Мастер. Разтегля Николов, дали там ще успее да овладее? Не. Стоян Мантаров не се умя да овладее тази топка. И аут. Уважаеми зрители, текат последните минути на срещата между Асановец и Мастер Бургас. 3-1 е резултат в полза на Асановец. Продължават футболистите Димитър Илиев да бъдат по-напред си отбор, да атакуват опасно и да търсят още попадение във вратата на Свилен Нотев. Тук Керим Ходжа се опита да направи добър шпагат, отново Ходжа и топката излиза. Срещу хвърляне полза на Мастер. Райчо Раев, по-бърз е от него обаче Йордан Ковачев, който ще успее да се прибори с тази топка и удар вратата. Браво на Йордан Ковачев, много спокойно тук блокира на бега на Райчо Раев, а ще бъде извършена нова смяна в състава на Асановец. В игра ще видим Денис Манолов с номер 15. Манолов ще замени Денис Манолов, ще замени Йордан Ковачев, който днес хвърли много сили. Успя да се справи с нападателите на гостите. Данчо, някаква контузия ли получите да допуснем? Контузията, ама за малко ми стясни обувките. Има за големия пръст. Иначе днес направи много добър матч. Добре. Справиш нападателите, особено с Райчо Раев. Последната изява беше успешна срещу Райчо Раев. Стабилно в защита и напред нападателите вкарват. Днес е много добър мач, много доволен, много доволен. И надявам се, че зрителите ще бъдат доволни от твоите изяви. Играхме за треньора днеска. Така ли? Да, за това всички бяхме така силно мотивирани. Да проживят се така. Това беше интервю с тук що напусна игрището Йордан Ковачев. Чухте първите думи на Йордан Ковачев, който бе принудително заменен. Сега скача Свилен Нотев. Остават още 5 минути до края на редовното време на двоя между Асановец и Мастер. На място Йордан Ковачев в центъра на защитата. До края на двобоя ще видим капитана Веселин Филипов, който днес хвърли доста усилие, както в нападение, така и в полузащита. А сега ще го видим и като централен защитник. Това е не нещо нетипично за Веселин Филипов. Той изкара доста време и на пост централен защитник в състава на Асановец. И защо поливалентен футболист е Веселин Филипов. Може да играе навсякъде. Не сме го виждали само като вратар да играе. Сега Сипрян, подаване на Сипрян към Антон Иванов. Иванов продължава да задържа топката, но не, тя е овладяна. Сега Манолов към Неджип. Отново Неджип, топка в крака. И тук сбърка Неджип с подаването. Право в краката на Яник Сипрян и засада. Избърза сенегалеца с подаването към Антон Иванов и засада бе маркирана. А трета последна смена ще извърши старши треньора на Асановец Димитър Илиев. В игра ще видим играч номер 19.
Реджеп Халил бе блокиран тук. Свилен Нотев. Играч ще напусне автора на третото попадение за Съновец. Станимир Ковачев. Поздравява капитана на гостите от Мастер Свилен, Стоян Ненов. А на него място ще видим Юсин Молай Умер с номер 19. Станимир Ковачев получава своите аплодисменти. Мирка, много добър мач днес за теб. Благодаря. Какви са първите думи след като напусна игрището? Как видя ти мача вътре? Напълно ги смачкахме в този матч. Добре играхме. Играхме най-вече за треньора и за страхотните фенове. Да. То се вижда, че наистина днес правите пореден много добър матч. Просто настояхте шансове на Мастер. Както виждате, няма чисто голо положение. Какво ще кажеш за паса на Боби Караматев? Просто беше длъжен да отбележи тази ситуация сам с Нотев. Да, нормално. То паса задължава просто. Боби Караматев е един изключителен футболист. Не случайно беше в ТСКА. А ти имаш много пътен удар. Първото по време само шанс попречи Нотев. Късмет. Всичко е късмет в футбол. Играем хубаво, побеждаваме и това. Пожелавам ти след да продължавате. Сега да видим тук какво ще случи това положение. Дали ще отбележи четвърти гол. Много добре тук. Реджеп Халил да кажа, че е един страхотен нападател. Много борбен. Радвам се, че не го играе напред. Само с теб да хвалим този четвърти гол полза на Съновец. Страхотно попадение на Реджеп Халил. Само успя да отиграе тук Реджеп Халил и 4-1 в полза на Съновец. Благодаря ти, Мирка. Станимир Ковачев беше това. Тук ще е излязъл от игрището. 4-1 вече разгромна се очертава победата за Съновец. 4-1, след като в 89-та минута Реджеп Халил успя да отбележи четвъртото попадение. Премина небоуспокояване на трима футболисти след груба грешка в центъра на игрището. Трима футболисти от Съновец бяха вторени по посока на вратата на Нотев. И Реджеп Халил отбеляза четвърти гол за Съновец. 4-1 в тази 89-та минута. Така, уважаеми зрители, днес ставаме свидетели на изключителен двубой от страна на футболистите на Съновец. Както сами разбрахте, те играят за своя старещ треньор Димитър Илиев, а и за верните привърженици, които днес отново ги подкрепяха от трибуните на стадион Шипка. Категорично Съновец разгромява и втория в групата, след като успя да постигне разгромна победа и срещу Хасково с 4-1. И това беше края. Само минута бе продължението на този двубой, нямаше нужда да спира играта и така 4-0 завърши двубоя в полза на Съновец, след като още 12 секунда Шабан Османов отбеляза. Малко по-късно, в 22-та минута Веселин Филипов удвои. През второто по време Станимир Ковачев направи достатъчно класически, а в 89-та минута Реджеп Халил стои точка на спора със свое четвърто попадение. Така, уважаеми зрители, след тази изключителна победа на Съновец, Съновец продължава, се върна на победния път и за наша радост продължава с добрите си игри, след като бе изпаднал в някаква мини-криза. След тези три победни загуби, сега футболистите на Съновец получават заслужени аплодисменти от страна на своите верни привърженици. Ето е Светла Сънов, един от най-стабилните защитници, може би в югоизточната В група. Светло, да кажеш нещо след мача? Много съм щастлив, защото именно и днес имам рожден ден. Така ли? Да си жив и здрав, Светла. Ти след така успех, ти много концентриран всеки път. Каквото можем правим. Това беше един своеобразен подарък за рождения ти ден. Да, и съм много щастлив, много благодаря на момчетата. А ти игра също много стабилно, просто както винаги. Колко толкова. Даде шансове на приятелите на Съновец и през приятелите на Мастер. Там е работа, върши се. А връща ли се Съновец на победния път? Разбира се. Днешния двубой. Това на 100% сигурно, че се връщаме в правилния път. Да. До края. Ще ги вземем. Успех ти пожелавам и приятно празненство днес. Много благодаря. А сега, уважаеми зрители, Димитър Илиев получава заслужени аплодисменти от най-варните привърженици на Съновец. Митко, да споделиш нещо за нашите зрители след края на двубоя. Пореден много силен двубой на стадион Шипка срещу един от лидерите в групата. Да, много се радваме за победата, понеже след 13 мача без загуба
допуснахме 3 загуби за една седмица и много напрежение имаше върху нашия отбор. И хората почнаха да говорят глупости. И искам да кажа тук веднъж за винаги, нашия отбор никога няма да продаде нито един матч. Ще играем за хората, за града и за нашия отбор. Не поздравявам момчета, перфектно се справиха днес с задачите, които им поставих. Аз съм сигурен, че след тези серия от последните няколко години, добра серия на Асеновец, съм сигурен, че Асеновец не продава мачове, но днес и мач беше много важен от психологическа гледна точка. Как успяхте да се настроите за днешния двубой? Да, именно. След тези 3 поредни загуби. Как се настроихме? Казахме си, че ще играем със сърце, ще дадем всичко от себе си, ще правим преса по целия терен. Изпълних с задачите, много съм щастлив. Благодаря на момчетата, благодаря на хората, които дойдоха, дано пак да идват така да ме подкрепят. Футболистът днес казах, че играят за теб и за честта на отбора и за феновете. Да. Сега ти имаш възможността да кажеш нещо на своите футболисти. Не, просто след мача с Нова Загора много напрежение имаше и върху мен, и върху тях. Аз казах, че бих поел отговорността за тези 3 загуби, които направихме, и затова им казах днеска да се раздадат и за тях самите, и за мен, лично като треньор, те го направиха. Виждате, поздравяха ме след всеки гол, благодаря им и това е положението. Да, те го направиха. Сега остава точно няколко кръга до края. Предполагам, че изиграете природно мобилизирани. Да, винаги играем матч за матч, излизаме всеки матч за победа, без значение срещу кой. Първия, втория, последния, играем матч за матч, дано да бием. Благодаря ти, приятни великденски празници, живи здрави, така се виждаме след такива хубави победи. Уважаеми зрители, това беше всичко от мен, Ангел Маринов, информационния портал Самород Нюс. Останете на честите на телевизия tvsat.com. Приятна вечер!